събуждане в България. Така записваме от вече 2025 година, но голямото събуждане, което започна 2013 година, е много паметно в историята на България и затова мислим, че е важно тези хроники да бъдат отразени така за бъдещите поколения, да видят бащите им, майките им, чичовците им, лелите им, през какво са минали. Да започнем от начало. Беше 2013 година. Всички помниме тази година. Май месец имаше избори. Юни месец почна големия цирк. Така, от изборите май месец, както виждате, ако следите хубаво, така внимателно, лекичко мисловната карта и почнете от ляво, от големия си в ръка, виждате 2013 година, 6 месец е отразен там. Имаше много протести. Така, едни човечета там излязоха много на улиците. Защо всъщност това се случи? Една стрелка малко по-надолу ви показва как от въпросните избори май месец 2013 година, от кой гласувал, кой не гласувал, тези, които бяха излъчени, показваха така един приоритет. Вече тук не стана ясно колко бюлетини бяха подменени, кой какво написал, че напечатал в печатници, шуробаджинащини и разни други такива детайли, но това, което се случи всъщност беше, че БСП, Атака и ДПС влязоха в парламента, кой прескочил 4%, друг прескочил 8% и така. Много хора, основно те, които гласуваха, те искаха, така, те просто имаха нужда от надежда, те хора, специално така по-възрастни хора гласуваха за тези партии, виждате в червено са написани на нашата мисловна карта. БСП, Атака и ДПС сформираха една тройна коалиция, троен чадър, те влязоха в парламента и почнаха да ги вършат едни неща, едни действия, които наистина за Цирк дю Солей може би са достойни вече. Както виждате, там се леят две човечета на едни конци. От първите постъпки техни стана ясно, че са просто едни кукли на конци, както и до сегашните 24 години хората, които управляваха Великата българска държава, също бяха кукли на конци. Просто над тях стояха някакви субекти. Нарисували сме ги в сивичко, защото и сме им задраскали сърцата. Така много важно сме им задраскали сърцата, защото просто тези хора, които стояха над въпросните куклички, те просто нямаха сърца. Сърцата им някъде, може би в тинейджърска възраст, може би по-рано така са били зачеркнати, те са спрели да функционират. Живота на тези хора, които управляваха всъщност куклите, беше тотално изпразнен емоционално. Те много отдавна ни бяха танцували, много отдавна ни бяха се смели, много отдавна ни бяха се забавлявали. Единствената радост, която имаше, радост така в кавички, беше да дърпат конци и да управляват някакви други кукли. Нали, големия плюс, така, големия ключ, с който отворяха тази политическа сцена, беше голямото количество пари, които притежаваха. Значи, какво се случи 2013 година? Нашите хора, БСП, Атака, ДПС отидоха на политическата сцена и почнаха едни много така да плачеш ли, да се смееш ли, не знаеш какви действия се случи. В резултат на което много хора излязоха на улицата, защото така един човек беше лансиран. Всъщност той беше беше избран за шеф на някаква данс организация, като тук не става въпрос за никакви танцови стъпки, танцови мотиви, Агенция за държавна сигурност. Но той всъщност беше човек с много съмнително минало, който беше още на тинейджърски години беше станал милионер, милиардер и така доста големи форми имаше. Явно така манията му беше, нали, да яде. И това също, нали, между другото, по-нататък ще видите хората, ще ви покажа как всъщност те се събудиха и разбраха, че тези хора са болни. Да, всъщност оказва се, че всичките, които стъпват на политическата сцена в България, те просто се разболяват. Тотално мозъка им
попада, то вече това е като болест, формулирано в авуарите, голямото лапане. Да. Голямото лапане, в такава диагноза се подвизават вече в Уикипедия и в други енциклопедии, нали, които разглеждат този феномен като болест. Да. А хората в България излязоха по улици, защото вече им беше писнало до край. Те имаха нужда от... всъщност имаха нужда от да си върнат достоинството, имаха нужда от човечност, имаха нужда от свързаност, имаха нужда от надежда и а, тотално нещата бяха преляли, така чашата беше доста преляла вече, течността излизаше. Но това, което се усещаше масово, нали, тогава, 2013 година, юни месец, че нямаше алтернатива. Просто те искаха да падне това правителство, но въобще не знаеха кой ще дойде, по какъв начин ще дойде и какви ще ги натвори пак. Те просто нямаха вяра на всеки. И бяха доста объркани. Имаха желание за промяна на изборния закон, за да може да се избират депутатите, хората в парламента по коренно нов начин, който да не им дава никаква сигурност и да знаят, че по всяко време те могат да бъдат, нали, реизбрани, в смисъл наново да бъдат избрани. Хиляди хора бяха по площадите, събираха се всеки ден. Организираха се по социалните мрежи, тук Фейсбук много добър включване показва, Туитър също, то покани, неща, песни, иска да кажа снимки, се обменяха в публичното пространство, плакати, така много оригинални текстове имаше. И много хора бяха. Те по нищо ни показваха, че ще се откажат. Нали? Така бяха доста решили да свалят това правителство и да направят така, че въпросните промени в изборния кодекс да се случат. Да. И тогава всъщност какво се случи? Случи се едно голямо осъзнаване, че тези промени в изборния кодекс всъщност по никакъв начин няма да съживят сърцата на хората. Значи тези сърца, които бяха блокирани, бяха така един голям слой от мазги беше опасал, защото хората отдавна не бяха се занимавали с изкуство, не бяха танцували, не бяха пяли, не бяха вършили физическа работа. Това политиката беше изцяло дейност, която беше насочена в лявата част на мозъка. Нали, знаете, много напрегнаха нещата за невронауката и всъщност вече хората се осъзнаваха, че не всичко е ум и разум и ако игнорираме емоцията и изкуството, по никакъв начин не можем да променим този омагьосан кръг. Хората осъзнаха, че има нужда от нови връзки в мозъка. Значи ти като станеш политик, твоя мозък, той се разболява. Значи, това наистина, този синдром на голямото лапане, той просто почва този синдром и няма значение от коя партия, дали си червен, дали си бимбян, дали си оранжев, дали си тъмносин или светло ризидав. Голямото лапане просто започва и ти нямаш избор, защото просто си в кюпа. А в този кюп са много хора, и има така, нали, много финансови субсидии. Хората, които бяха тогава на протестите, те бяха така доста много интелигентни млади хора. Както виждате, вече продължаваме втората част на картата, там където е голямото осъзнаване. Те осъзнаха, че наистина има нужда от просто нов вид мисловни връзки в мозъка, защото за да се променят нещата отвън, то е нужно да се променят нещата отвътре. Значи нова реалност, нови действия, нови неща могат да се създават само тогава, когато вътрешното отношение, мозъка мисли по друг начин и възприема нещата по друг начин. Те се събраха, моите хора на площада, имаше така много асамблеи, в кръг обсъждаха, всеки можеше да се напише идеята, предложението на А4 лист, да се изкаже, да се обоснове. И единодушно всъщност те се съгласиха, че в политиката хората, които се занимават с политика, задължително трябва да се излекуват. Да се излекуват, защото те просто са болни, така с много голямо съчувствие, с една голяма грижа, с една голяма любов към тях. Решиха да подходят и да им помогнат да се излекуват от тая болест, която се казваше голямото лапане. И направиха така един план за действие. Събраха се и си направиха сдружение, което се казваше Жива риба.
Това бяха така едни много живи, събудени млади хора, които бяха хора на изкуството. Имаше музиканти, имаше хора, които танцуваха модерен танц, народни танци, така също много бяха разпространени. Също така хора, които се занимаваха с ръчни неща, правяха бижута, копаеха, обичаха земеделие, занимаваха се с екоземеделие, с биоефективни микроорганизми, интересуваха се от това от почвата, как може да се реновира, възобновяеми източници на енергия. Така, те просто се събраха заедно и решиха да създадат план за голямото излекуване на българските политици, за което голямото излекуване, така също известно като големия рехаб, така голямото възстановяване, ще ви разкажем в следващата хроника на голямото събуждане. Надявам се, че това нашето първо видео ви е било интересно и скоро ще се видим пак.